Здравейте, ученици! Аз съм Радослав Василев от Софийския университет, четвърти курс специалност музика и днес ще бъда вашият учител. Ще ви запознаем с един от най-най-обичаните български народни инструменти, а именно гайдата. Ще ви запознаем с устройството ѝ, от какво се изработва и как се разпространява по света. Гайдата е древен инструмент. Траки, славяни, българи, всички те са били изкусни свирачи. Но тя не е разпространена само на Балканите. Във всяка европейска страна се среща поне един вид гайда. Освен това е позната в Близкия изток и Индия. Оцеляла е хилядолетия, съхранила е автентичния си вид и същевременно развила се през вековете. Гайдата не е само инструмент, тя е религия, съдба. В България се срещат два вида гайди – каба и джура. Както видяхте, двата мяха са различни. Този на каба гайдата е направен от яришка кожа. А както технологите са се намесили в много други неща, така са се намесили и при инструмента. И в днешно време може да намерите и да срещнете гайда, направена от изкуствен плат. Главините, те служат за прикрепяне на отделните елементи на гайдата към самия мях. Първо ще ви запозная с гайдонистата. Изработва се от дърво, плексиглас и други, с разпробити пръстови отвори. Тя служи за извличането на мелодията чрез отваряне и затваряне на съответните дупки. Най-важната част на гайдата е пескуна. Чрез въздушната струя дървения платък трепти и издава тон, който след това чрез отваряне и затваряне на пръстовите отвори се звукоизлича дадения тон. Духалото. Чрез него вкарваме въздух в самия мях. Ручилото се състои от три отделни части. Когато го сглобим и го прикрепим към гайдата, то служи за бордониращ тон на солиста. Гайдата може да бъде солов инструмент, част от оркестър, съпровод на певици и различни други състави. Сега ще чуете изпълнение на джура гайда. Тя е характерна за родопската фолклорна област. Различна е с това, че нейният тон е много по-нисък. Идва и от нейното име. Каба означава ниско. Каба гайда – ниска гайда. Сега ще ви запозная и с каба гайдата. Това изпълнение урокът за гайдата приключи.
Надявам се да ви е харесал. До скоро!